Ние сме Animal и Monster BG. Това е седми епизод, майче, от нашето Майнкрафт оцеляване. И... Осми. Седми бе. Осми. Абе, по-ски видиме кой епизод е бил. Аз мисля, че е седми. Аз пък мисля, че е осми. Нищо, няма значение. Та така, предишният епизод... Шо? Нещо. Чекай да включа чудовището. Предишният епизод, качеството на звука беше супер лошо, за което много се извиняваме. Мъка се стараме този епизод качеството да е по-добро, монстър. Та така. Този епизод, както миналия обещахме, трябва да направим някъде градинка за храна, защото ще измрем от глад. Монстър. Какво аз имам прожоли? Колко? 3. И пилета 4 изпечени 4 изпечени пилета и 2 изпечени паржоли. Да, обаче всеки случай сме двама, не сме едни. Така, ти оди докарат някъде вода, почва тук да правим. Оди да докарам тази вода, като нямам кофа. Направи я, ме много едам. Колко айрен има, аз имам само 2. А от често имаме 25. Пък и оно бастун си взе. Говори за гостони, дами и господа. Бастун. Та така. Ще си да имам само и лего, защото така. Ти кай крафтингове? Ай, поне вземи да направиш 2 крафтинг тейбъла. Имам 2 крафтинг тейбъла. Ай, Боже. що искаш вода? Да, вода. Аз па искам джакузи. Много искаш на. Така. Лопата. Немаш. Имам 2 даже. Имам 2 даже. Имаш една даже. След какво ще сме някъде, искам да е малко по-голям, защото все пак ще ядем. Пара се. Спи, чакай. Къде ми е Мечо? Ай. Ой, имам айрах, Мечо, мене маски. Ти пали го, бе? Да. Добре. Айде да... Такова. Да усещам, че ме лъжи за нещо. Нека дай. За прасето. То камък, ти ли го сложи тук, бе? Опа, без диска. Няма значение. Да, тук малко това ти го изравниме, да стане... Не, ако че бех. Така. Как думите и градина. Ние сме малко за градина, направим така оградка с фенсови. Има нали няма да... Таковата. Каковата? Да сме тук за постоянно, защото ти пука. Знам го твоето постоянно. Между другото, днеска ти показах за бъдещото ЕГ база. Ти не отговори дали ти харесва и дали си съгласен да го строим. Харесва ми. Кефи ме. Не ме кефи. Така. Не, кефи ме. Добре, значи за в бъдеще може да очаквате местено това бездървесто и безживотинско място, защото тук ще ме измея от глад. Така. Как се прави 4 на 4? Това се правиш на... Чекай да изкарам мутиката. Мощната мутика. Почваме от къде ни идва. Значи тук остане малко месо за... Чекай да видях да сложиш иваната вода. Чекай аз първо да изкопам пъти, тогава ти правиш да им изпиш водата. Моля те да използвай сенсорите. Пак гледате малки. Точно. Няма абонати. Че колко на колко бях? 4 на 4. Значи там трябва. Защо ме мразиш? Така. Не, Много ти викаш. За тебе знам, че ме мразиш, ама аз ти говоря за това, защо ме мразиш земята, аз да копам, тя пак се тъпче, ето. Ай слагай тази вода някъде. Чек малко долу. Аз копам тук, колко водек свържил. Чекай! Infinity Water. Направи го в квадрат, че не трябва да копам. Ето направих. Хубаво е. Тук стана доста тъмничко, торчове имаш. Торчове. Кога си ми видял да имам торчове у мен? Аз правя съм аз пак кой питам дали има торчове. Така. Ти правиш някакви тънганайски работи. Чекай са... Грешно. Девата. И за още едно нещо се извиняваме за липсата на епизоди. Монстер.
Не, всъщност и той не е виновен, болен беше човеко, даже в момента все още е болен. Не съм болен. Че оздравял. Къдня. О! Така. Мисъл, болен беше, ау, нямаше как да снимаме, ама се стараме да има повече епизоди. И 2 дена бех на Петри. Забре това, което казах. Така. Що правим, бе? Зомби. Помислих, че ти ме удариш. Аз те ударих първия път. Така. Базикам се. Мърче. Най-ям, бе. Да ми фати тук, да си синя майче. Това българи стана много тънганайски, бе. Ти хочеш ли да правих сега? Не знам, имаш ли си това от Ти тебе? направих една мутикарска бутика. Ама аз имам две у мен. Нищо, направи си на теб. И такова. Имам 4 сит. Нищо. Имам Infinity Water. Ама ти си много проста, бе! Да, знам. Сега ти си правиш много. Добре, Ама кофа! Защо кофа? Аз си Дома най-ран кярче ми я. Не си чак толкова парали в този сервер, ако не си забеля. Парали сме. Ти си бастун. Ето къде сложи вода. Ти си бастун. Като те... Като как бях казал в онова епизод, вратите по канал 7. Кой е пети, когато гостин беше тук помня. Хили се като нормален. Вратите по канал 7. Отдех, кой си мисли това? Ама... Така... ти запушила мината, бе. Не е запушена, бе, я ли го тук? Чек са. Чекай, имаш ли някакви си? Това съм малко у мен. 4, аз ще му да набера. Добре. Ама, дай манджа. Ти беше арно първо да... Ти манджа немаш. Аз ли? Аз имам само 3 хора там стоят. Мен ми свършиха си и другите. Така, нещо. Ти си сериозно ли, бе? И едно не е ли падна, бе? Или падна две. Аз гледам тук да осветя малко около базата, понеже... Аз набирам сидове. Мали долу е... Оле, мали зомбита. Виждам та. И така събират най-лесно сидове. Как? Виж? Гледай се. Не, съм вода. Зомби виличър. Зад мен ли? Ето. Я помага! Ой, при тебе, но и при мен има. Аз мисля, за при мен говориш. При мен са... Не, имаш ли? Идвам. Ей, бастун. Бастун гръмна. О, крипа. Чек. Човек, много зомби няма да има. Къде е кръстето му? Я до тебе има едно. Я идва към тебе. Бати бастун. Стой. Ево тук му ливовто. Защо ти в устата бяме 2 легла и плюс 2 резерва? По-знаете от кой? От гости с многото често, не? Дай ми паяджината си. Дай ми паролата за твоя лайф. Ти пастир. Ще си храни само лекичко ще поставя. Така. Аз си тук си това. Да ти беше рано първо да видим да спиме, Ти отех и дошли на поздаем се. Ако има село, това ти нещо върху. Защо па да е върху? Не вече сме достатъчно развити да мисля. Кой те та? Вода е. Майка, ще да набарах. Кой пише? Изключи си! Пистуко! Бричет, не гърби. Неща. Това са тайни хора. Вече няма да ти викам бричето баща. Това са. Трябва да ги да си пиш. Така си му. Не са виновни, да знам, че ти снимаш клип. Чак за малко ливнах. Айде да се посопрат малко.
Абе, бастун ти отнем паш, бе. Аз бе как да осветявам тук баста, той ми вика да не ми пазиш. А после човек ми е сигнал XP-то. И вратата отворена, браво, е много силно. А, браво, бе, ти като не ми паш. Искаш да дай един умрук. Не. Тогава. Така, колко си идва са вече? 25. 25, още сега. Ти това ми не опреш. Абе, колкото ти имаш от пази? От пазия? Две у мен. Две. Значи може да се направим Лъсе прави с 3. и аз имам едно, запазите. Много окей за мен. Ага. Аз съм по-точен. Ама пък аз съм по-слаба и би трябва всекаква помощ. Пазя, като знам как пазя. Ти как ме пазиш, плавно сама да си се пазя. Така. И помежду другото, забележихме на епизод, че трябва на време слагаш ръката върху микрофон, така че внимавай къде си слагаш ръцете, докато играеш. Пак се служих там. Колко таковата? Таковата, имам 33 таковата. Не 33 бе. Колко време играем? Бе, това по-ще. 11 минути и 35 кога? Така, както може би вие сте забелязали, поне студни хора. Не. Снимаме епизодите единствено. Дех ти е лако на теб, бе? Аз ли? Не, бе, на то скели. Като каза скелет, този ден гледах някакви в YouTube и много хора им викаха на скелетите скелетън. Защо? Скелетон. Да, скелетон. Скелетон, защо? Питам Кой да аз. знае? Да, аз не знам защо. Нека бъде светлина. Сигурнята, таки, камачка ме чака. Не, моля се да пей чалга. Яки са чалгите. Така, за тези, които не знаят, може да се ръбеги чалга. Не, бастун. Кой нормален пей чалга? И? Кога сме чули? Яса. И то се стигна с идовете. Обаче им чувстваш тук вода не стига, така че тури на копа вода. Дей за тура такова. Я тук. Добре, така става. И това ще отклипа, надяваме се да ви Чекай, колко време си минал от клипа? 13. Да добре, че това е от клипа. Надяваме се да ви хареса. Чек. Що? Чек малко. Правиш, бе. Не. Добре, казвай. Така, и хора, надявам, това ще от клипа, надявам се да ви е харесало, ако е така може да оставите един... Да мачкате бутона на лайк от натискане. Може да коментирате за това дали ви е харесал епизода, какво искате да виждате повече, дали искате да качваме клипове на някакви други, или понеже мисля, че е време. Или пък на нещо друго, мисъл на паркур или... Опа, спаси ме. Паркур или... Аре, 14 минути стана вече. Добре, това е хора и чао, довиждане. Довиждане. До следващия клип.